Бедствие във Варна. Проливният дъжд откъсна от света квартала Аспарухово. Приливна вълна с височина над 2 метра е заляла къщи и улици, помитайки всичко по пътя си. Повече сега ще ни каже нашият кореспондент Невелина Няголова, която включваме от бедстващия район. Невелина, здравей, разкажи ни какво се случи. Ти живееш там и си пряк свидетел на бедствието. Здравейте, колеги! За първи път ми се случва такова нещо и до сега, когато съм отразявала такива бедствия и новини, не съм знаела какво наистина преживяват хората. Аз го преживях вече. Наистина дъжда се изля във Варна някъде към 18 часа започна и за няколко часа се изсипаха незнайно колко литра на квадратен метър. Това, което се случи в Аспарухово е, че в района, където аз живея и който е най-пострадал, ние живеем до Дере, което отвежда водите към морето. Имаше приливна вълна, която, ако съдим по дълбочината на Дерето, което на места е между 3 и 6 метра, Дерето приливаше. Носеше със себе си автомобили, носеше каравани, перални, хладилници, покъщнина. Самите ние сме около 40 къщи, които сме откъснати от света. Нямаме информация и за някои наши съседи, до които не можем да стигнем. Дали са добре? Ние се свързахме с МВР по-рано, откъдето ни увериха, че там има съсредоточени много полицейски сили, има създаден щаб към пожарната, който би трябвало да ви помага в момента. Има ли такива хора около вас? Тук до нас никой не е успял да дойде. Ние няколко пъти звъняхме на телефон 112, някои от моите съседи се свързаха и казаха какъв е проблема. Ние оттам ни казаха благодарим ви за информацията. Аз лично не успях да се свържа с телефон 112. Няколко пъти звънях, но така и никой не ми отговори. Аз също потърсих 112, за да ви помогнат. Координатора там ми обясни, че в момента валят обаждания от цяла България и те са буквално блокирани. Възможно е да имало някакъв срив на мрежата, но до момента тук до нас на улица Кирил и Методий, нечетните номера, нито един спасителен екип не е успял да стигне. Какво се вижда в момента? Невелина, обясни ни, можеш ли да излезеш на улицата? Възможно ли е изобщо да се стъпва в улицата? Какво е положението около твоята къща, за да разберем какво става в целия квартал? Улицата в момента е затлачена от кал, дървета, от трева, донесени от незнайно откъде. Да, по улицата можем да се движим само с бутуши и с кубинки. Ще се опитам да изляза от улицата, доколкото знам, има една малка пътечка, която е спасението ни да можем да се измъкнем от тук, но в целия квартал няма ток. Моля те, стой така на линия, защото има проблем с мобилните комуникации. Сега ще включим още една жителка на квартала Аспарухово. Здравейте, чувате ли ни? Здравейте, чувам ви, да. Какво се случва при вас? Къде сте в момента? В момента съм на улица Кирил и Методий. Всъщност това е централната част на Аспарухово. Вървя по улицата. Значи това е голяма трагедия. Искам да ви кажа страхотно. Приливна вълна около 3 метра е заляла централната част на Аспарухово. Няма асфалт, всичко е израстено. Няма ток в Аспарухово. Влачени са коли. От горната част на Аспарухово, може би 800 метра километър са влачени. Колите са една върху друга. Аспарухово е блокирано, от никъде няма вход и изход, нямаме ток. Там, където сте вие, има ли полиция? Има ли пожарна? Има ли хора, които се занимават с... Има полиция, има пожарна, но не могат да нас могнат. Навсякъде се опитват хората, защото е пълно, мазите на хората, къщите им са пълни с вода. Просто хората наистина опитват се да помогнат, но... Съобщаваха по-рано и за проблем с малко дете и опит на спешна помощ да стигне до квартала. Видяхте ли бърза помощ там при вас някъде? Чуваме сирени от всякъде. Пожарна видях. Бърза помощ не съм видяла. Значи тук на пазара сме в момента. Абсолютно няма достъп до тук. Кола не може да мине. Сега се връщаме... Това трябва да вляват тежки машини, да вдигнат колите, дори и да вдигнат колите, то няма асфалт. Сега ще благодарим ви, Теодора. Сега ще се върнем при нашия кореспондент Невелина. Защо се случва това? Никой тук няма информация за тази приливна вълна, която заля тази улица Кирил и Методий. Улица Кирил и Методий, само нечетните номера, които се намират точно близо до Дерето. Институциите трябва да дадат обяснение откъде дойде тази вода. Дерето няма връзка с язовир, няма връзка с голям водоем.
нещо се е случило, за да стигне тази вода до нас. Просто някой трябва да не даде работи, отговор. може би канализацията не работи, защото наистина много дъжд се излял сега по информация на синоптиците там от Националния институт по метеорология и хидрология. Двойно 35 литра на квадратен метър при месечна норма от 60 литра, но успокояват, че утре до обед вероятно времето ще отихне, но тази нощ се очакват още 2 нови вълни от дъжд, още дъжд. Може само да се молим да не се случи най-лошото и да успеем да оцелеем. Полицията призова да се качат всички жители в Аспарухово по по-високите етажи, да изчакат там. Така че това е, което можем да направим, да призовем отговорните фактори да помагат, да вдигат телефона, да отидат там на място и наистина, вероятно има и много възрастни хора, които бедстват, на които трябва да се... Я думаю, люди, которые живут в этом доме, уж очень сильно. А здесь водопад хлестал, наверное, метр в высоту, если не 2. Но это даже так сильно.